Веско. Имаме си химни, имаме си лепа брана, така че може да започва награждането на състезателите. От първия кръг на източноевропейския шампионат писта започваме с клас SP Junior. Румънските момчета наделяха над българските момичета, но това не се брои и все пак на трето място Влад Марин от Румъния SP Junior. Второ място за Каталин Чилуан, Румъния. И аплодисменти за победителят Адриан Чуждера. Наградите на победителите ще връчи господин Габриел Оларио, генерален секретар на Румънската мотоциклетна федерация. Аплодисменти, нека чуем сега преди шампанското и химна на Румъния. Аплодисменти и шампанско за клас SP Junior 125 кубически сантиметра. Ето те се напръскаха. Подиума вече е доста хлъзгав, така че от тук нататък не е ясно дали ще ги видим на подиума. Нашите момичета ще се справят с тях. Отиваме в следващия клас. Клас 600 кубически сантиметра Супер спорт. На трето място Иван Грозев, България. Вашите аплодисменти. Второ място за Иванел Паскота, Румъния. И първо място за Александър Тодоров, България. Наградите ще връчи господин Емил Плачков, член на управителния съвет на Българска федерация по мотоциклетизъм. И аплодисменти, нека чуем и химна на България в клас 600 Супер спорт. Ето го и шампанското. Бяга Александър Тодоров днеска, доста ги позавъртя обиколките. 35, 36, 35, 36, луди станахме направо. Ние отиваме. Ние чакаме и Паскота.